Здравейте на YouTube, аз съм GamingBG, днес играя Minecraft Survival с от 54 TV и един наш приятел, той има канал. Първото нещо, не трябва да направя да убия край. За край за... Никчико каза и с един приятел, дето е як педали. Не, ти добре си, дето не няма YouTube канал. Аз чух, дето е там педал. Мите, че изобщо опнал ли са? Никой няма да опнал. О, ябълки! Паднали ябълки! О, ябълки! Намерих ябълкови дървета. Сега вземем тия букуци. Кой ябълки? Не се ли радваш на дървото ябълки? Барти, постиженията, бе. Добре, сега събираме дърво. О, лава! Снимай го е. Аз киркаля, вие за кого си ми говорите? Аз се радвам от падналите ябълки. Аз радвам от паднали ябълки, ти пак за кого ми говориш? Много бедни. Айде, се държим като бедни. Добре, аз ей са пука. Къде ми отиде козата? Бедните крави, къде бедните цигани мене? Гледай. Айде бе, крави има ли бе? Аз не искам да съм с пантала, не искам с наградник. Айде бе, бедните цигани. Не се държа. Айде, да отидем за дърво. Крава! Да пусти коза. Пускай. Пуса две кожи. Аз тръгвам да търся пустинно село. Аз ще за пирамида. Аз тръгна. Панара. На панара аз се тръгна, като бия кравите. Абе, трябваше ми още храна, бе. О, аз взех цял хладилник. Аз пак намерих биома на презерватив. На кафията. Да, и аз. Биома на презерватива. Ей, кое е ето там? Кой слети? Къде? Але, да мен не ми са заредили ченковете. Але! Ей, попречке! Ти пи, аз ще да ги взема. Аз той превара. Къде ще една? Ти може да... Не! Ти няма... Аз ще имам за селото, ти взимай тъпите чикви. Няма, аз ще имам за селото. Ай, всеки да си взе по една къща за сел.
Не, аз живея в селото. Ама аз ще живея в селото. Селото е тъпо, човек. Ама аз си го градя, така си го... Как ми бъгва. Аме лагна, тия вилиджери само... Има ли пекарна? Не. Ама аз отивам да взема теквите! Ух, не мога да... Ще намеря и друга дебета пак. И да лъжа, че има пекарна. Че няма. Има. Ама аз... Те отрави. Кой имаше? Презервативи ли? Ако има такова моркови, моля малко. Той има много ферми. Аз взех, защото няма живея в селото. Ама не взимай всичките, човек! Не всичките, бе, аз взех малко. Ники, ти да вземеш малко. Изгубих се. Не съм. Окей, го така. Тъпак. Презервативския байм. Къвето бе на презерватива? Казва ми. Как може да обръка с байма на ръкачета с байма на презерватива? Ама с презерватив в Майнкрафт няма тъпак. Не, то няма ферми! Някой е! Има ферма. Може да взем малко. Тук има картофи. Ей, картофите! Картофите. Вики, не взимай картофите! Той на мен ми трябва, ей! Ти си взел 20 картофа? Какво? Аз нямам картофи, аз нямам моркови, пшеница. Аз моркови нямам, ти пшеница! За мен изгниля. Дай ми малко. Викито да не обира цялото село пак. Обира го. Що? Вики, дай ми моркови, бе. Това там много се ферми, бе. Да, ма няма моркови в тях. Що Викито обира се селата? Що? Дай. Да, ги обрам. Аз трябва да обера всички къщи. Къде е букшефовата книга? Махни се, бе! Изведете до мен, има един идиот. Вики, дай малко моркови, бе! Там има в селото още, бе. Няма още! Вики, защо не пуся? Това са картофи! Ти си взел всичките моркови, дай ги, бе! Чакай, бе. Да се не видим. Мите, това си ти, бе. Това са сино, бе. Ето ви по един морков. Моя. Мите, ела, че го дам. Мите, ела и си го дам. Ето, виж има... картофи е. Виж, ти си взел всички моркови. Да, бе, Мите, стой. Вещица! Ето така, чакай. Не, това е прасе, бе. Как можех да обърка вещица с прасе? Пак аз нямам храна, бе, ей. Аз съм хладилник. Дай малко храна. Елате да ви дам по една парзола. Ябълките ги дам, намерих ги от едно дърво. Падаха. Имам само 2 парзоли и си ви дам по една. Вики, дава ли малкото от телевизор? И аз си избирам. Пуза ме един кон. Не ги убивай, бе! Той уби конете! Кой бе? Вики. Аз съм опната, ако знаеш. Само да си чикнал, ще пребия. Вики, вземи си този кон. Мари са, бе. Как я диш? Кое е това? Бисквита ли? Откъде? Ника, къде са ми първолите, като не види? Викито. Ела само на те ще дам че. Ама аз имам храна, вече какво? Така са пада крипър. Даже един крипър изхойча.
Ходи се. Той списка. Вържи глада, ти нямаш въже. Бозе! Бозе! Бързо вкъщи! Бързо вкъщи! Бързо в къщата! Айде бе! Бързо в къщата! Их, убей! Аз се крия в къщата! О, гъб, къде ма спана? Аз се крия в къщата, не истинско ми дама! Още съм стар! После отивам за дърво. Какво да направим? Мите, ти ма се телепортна до вас, бе. Няма... Тук някакви парали. Човек! А пък нас се да оплаш! Няма! Няма да се пускаш на геймбот! По-бърз. Да, на мене аз там ще ми паднаха. Ай, ще се криеш в къщата ми! Ако се пускаш на геймбот, ще опниш с нас. Иска си храна. Ето ти храна. Да, на него ли ще дам? Боже, ти целия си прострелян. Има с крака, в ръката. В ръката имаш най-много. Затвори вратата, си влези, зомби. Ало? Той заглуши. Хубаво човек да му чуваме телевизора. Да, така. Бъм, бъм, бъм. Аз искам да лап. Аре, няма ли да стане сутрин най-накрая, бе? Ти в селото ли ще живееш? Аз малко се отдехтил. Аз ще живея в селото, защото имам и съседи. Не да търгувам с тях. Колко вълна имаш? 3. Аз една. Тягам си, нямам моркова. Човек, къде има овци? Аз отивам да потърся овци. Стой вкъщи. Дай, чакай. О, Боже! Не! Някакъв циганин на хубав къщи. Ете, къде има овци? О, кокоска. Айде бе, къде сте? Има пандърмачи. Аз търся овце. Айде, моля ви се. Няма къде да спа. Той в сървъра ли? Да, в сървъра. О, крава, крава. Бързо в селото. Ма, този пиличът. Мама, много пиличът. Човек, аз вълна. О, крипър! Умрях, пак, умрях. Тя ще ми взема сайфамите. На... Къде ще айтамите? Не мога да тецам. Зомбите! Айтамите ти! Как дойде толкова бързо, бе? Ома, като да смене му врата. Я дори не знаеш. На какво сме ни? На трудно ли сме? Не, на нормално. Чакай, трябва колко зомбита. Човек, как да си сетна холма? Не знам, аз качих погина да се по. Дама не бачка, sorry, but you are not allowed to use this command. Абе, какъв сет хом си качил, бе? Ти си качил за опнати хора сет хом. Да, бе, да. Какъв си качил?
той умря пък. Кой умря? Ти първот. Той дет си дава кара. О, бабе, Ники, що опна да се сетиш хубаво. Опнах ли пак? Да, А? така. Сетнах си. Сега ако можеш да сменяш, да го сменяш с команда карта. Честно прави. И първото време. Нали сега го убиха. Грозни скелети. Уби го и му вземи шлема. Или му метни някаква каска разбита и той ще ти даде пусни шлем. Аз сега отивам да потърся. И не ми го даде. Гадост. Аре бе, кога ще стане ден, кога ще има овце да ги убия? Прасе. Никъде го, да. Ами ето коза. Ще убия. Ето са тези клипари му са ревили мамата. Ето са, козата я убиха. О, коза! А, не бе, не. Има... Ето пак. Колко вълна имаш? Аз имам 2. Ти ще вълпна пак, бе. Направи го, да ти се губят айтемите. Геймрул, кеп, инвентори. Ще го напишеш ли? Да. Това ще е голям фейл. Ето така. Не трябва да се качи някакъв плагин за това. Не. Ако искаш аз да го напиша. Нали малко на. Обърках една буква. Абе, направи го ти, бе. Да, ще го направя. Ето. Кошка. Какво? Кошката? Изчезна. Бъгове. Тя се е пуснала в стената. И те, колко вълна имаш? 4. О, даш една. Трябва ми само още една. Точно аз за тебе събирам. А към те още. Навед не ми достига една вълна за легло. Аз за това сега ще те Нали имаш 4? Да, ти колко имаш? 2. 2 ли имаш? Да. Аж така е. Казах, не се ли сещаш. Една вълна не ми достига. Една вълна. Ух, да бе. Аз намерих бая крави. Ей, те завиш. И аз не мога да купа бъгнатото с дървена брадва. А? Дървената брадва се използва за нещо друго. Дървената брадва се използва? Где да знам? Не е за купане. Ти имаш нещо право. И ти казвам ти, че днес ще намерим диаманти, нещо. Де опнима човек за малко. А? Де опнима. Как се делпаш, иначе? Де оп. Опнима пак.
Телефона звъни! Мама, викай ли? Не е моя, ама не го вдигам. Телефон ми звъни, ама не го вдигам. Чай да вдигна. Ало? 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 Човек, докато вдигна вече. Са ми затворили. Ало? Да? Тук ала не можах да вдигнеш от влезе. Тук е. Къде? Само 3 пъти. Да. Първият да беше в втори ден, да. Не. Ай, чак. Добре, чак. Ики, къде си да ти дам бола? Ето бола, Ники. Колко искаш? Една, нали? Тук съм правил неща. Колко време не съм играл с обновен Майнкрафт, обновен Майнкрафт Survivor. Аз днеска си правя мой текчер пак. Аз ще правя сервер за сам. Ще сложа плагина за къщи, дето отвътре. То деца купи, ще може да се направи както иска отвътре, да се слага каквито иска мебели.
pensasse no prato. Ok. Сейчас така е пълна с филики. А? Сега обядвам. Ай, Ще дам малко пауза на клипа. Това е за спиране. Ето. И добре, върнах се. Отровен картоф. Отровен картоф! О, пещераники. Аз ще имам да купа сега. И още мене много е гадно и страшно. Не, сега отивам да купая. И купай при мене много е яко. Не. Ой, падна! О! Извинете. О, колко иска бе? Не е много. Аз имам 5 стрели. Това е пак скина. Какви са бурманики? Не мога. Какви са шоко? За дървена кирка съм. Добре. Ти не си ме опнал. Бе, то е малко. Опна. Ой, трябва ми колче. Човек, с каква кирка си? Камена. Ники, Аз съм здраве. дай да я да играеш. О, Айран! Одиве. Това е колбе. Не, и там беше. Ники, може ли сега да играем? Какво? Не, е сега. Ей, сега казах. Не, сега. Къде има айраники? Чай да си направя кирка. Умрях! Нещо ме бие. Не бива се да ям отровен картоф. Бързо вкъщи. О, бързо е. Бързо е. И така. Мани са бе, ще бе. Няма храна, само картофи. Има картофи! Виждам лава! Не, братва! Много са бият тия. Но яко нещо, яко го направя, яко нещо къде. Голема чихва, Ники. Да. Аз едната си я нося. Страхте от Ендермен да им ти взе главата. Мерси, че ми каза. Забравих за това. Имам 10 тайра. Един стар мак, малко грабе. Лук, 7 стрели. Мале, малко зомби! Мале! Бозе, пак. Аз да се заключа в стаята си. Тя битко, нападна го зомби. И то мъничко, някакво детенце. Някой да е влезе вкъщи. Някой отвори вратата. Страх е, някой отвори вратата. Взимам картофите. Бързо. Кой отвори вратата? Страх ме. Какво е място малко? Крипър, не къщата. Къщата ми. Две малки зомбита.
Къщата ми! Откъде? Някакъв крипър е гръбна. Къщата ми! Вече има дупка. С какво се оправя? Аз съм беден човек. Какво правиш, бе? Не, моквай! О, Боже! О, не, тъпак зомби! Тъпак зомби! Тъпо зомби! Мразя зомбите! Айде бе, малко зомби! Бихте, не! Не, меча свърши! О, Боже! Как сте се запусли? Отправи я, бе! Картофите! Не мога, трябва да чита, де! Да, аз. Трябва си да цитне. Това не е чити. Значи вие ги ще чити. Няма да правя чити. Него е бачко, като ти е крипър, мале! Детство мое, свято и Моята къща разбита. Аз ще оправя. малко циганчета, нямат пари да се поправят къщата. Къщата ми! Аз ще започна да купая 60. Не, тати, мало не е. Айде бързо. Снимаш ли още? Снимам от половин час. Аз не. Аз ще имам 1 час топът. Аз докато се качва клипа, ще отида да... Докато се качва клипа, ще отида на компа да игра сам. Що? Докато се качва клипа, аз няма да... На лаптопа не ми се... Не се качва, не. Мразя клипа. Ето е моята разбита къща. Бедното момче. Кой го направи вече? Иначе. Оправих си къща, ама пътя трябва да оправя. Ама сега бързи, бе. Това малко зомби. Много са зомби. И загуби ли са? Не, аз съм в къщата. Викам на малки зомби. Загуби ли са, момче? Къде ба са? Кой левел си? 6. 6. Колко айра? 0. 10. Защо брадва? Си е бъркал кирката с брадва. Искаш ли колекция от брадви? Сега е калък нямам, бахти. Аз сега отивам да купая. Мите, А? опни ма, бе. Окната, бе. Бахте. Затова ли си заглушил? Не, защото те не ви граха, че ще ме отива.
Тук брат ми сега надува някакви цигански песни. Абе, от кой си чува тази песен, бе? Абе, брат ми надува цигански песни. Абе, циганин. Ладно, майна. Снима от вече почти час. А тук има до мене един циганин, дето някакъв циганин, бе. Взима да ходи. Али, види си, Рокси. Рокси? Няма представа. Защо съм шокирана? По-късно ще ти обясня. Ти написа песента за Рокси. Рони, чакай. Така. Ти прекъсвай тук. Вината не е. Али, Някои неща от Рокси. И не караме да и Че аз трябва да седна. Спокойно потиха договор. Така че ще говори направо. Не продължа да пише болки. Няма да прекратиш договора ни и ще ти карета. да, си говори. Ей, никой не говори така на Рони Рамо. И аз изпекох всичките картофи, всяка лоши посея. Много бед са само. Сега... Това е краят на Рокси. Добре, това беше... Аз съм Гейминг БГ, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да харесате клипа и чао!